Бугарски провокации, македонски реакции и повторно завладување на односите меѓу Скопје и Софија. Бугарскиот председател Радев најавува дека ќе ги искористат сите механизми за да ги информираат меѓународните партнери за наводната антибугарска реторика од страна на властите во Скопје. Во наредните минути ќе разговарам со европскиот пратеник и известуваш за Македонија во Европскиот парламент Илхан Чучук, кој на почеток го прашам дали е познат случај во Европскиот парламент ако некој европратеник од екстремната десница во Германија или пак Франција се прогласи за персона нон грата и поради идеолошки или националистички изјави. Не ми е познат такъв случай. Кој ги заладува односите меѓу Скопје и Софија и на што се должи ова нетрпеливост последниот период? Тези, които не искат да имат добри отношения между хората, въпреки че беше направено немалко между университети, училища, образователни, културни програми, които имат за цел да съберат страните от двете страни на границата, хората от двете страни на границата. Тези, които не искат да видят Европейския съюз единен. Тези, които не искат да видят Северна Македония и с това Западните Балкани, част от един съюз, който има ценности, правила, върховенство на правото, високи демократични стандарти. Там искам да бъдем всички. И българи, македонци, и турци, албанци, и цигани, и всички, които са се устремили по пътя към добруването, към създаването на реалности, които са европейски. Това трябва да бъде не само мечтата, а всеки ден ние политици да работим за реализирането на тази цел. Во јавноста преовладува и во Скопје и во Софија дека ваквата реторика на меѓусебно обвинување меѓу двете страни може само да го продлабочи јазот меѓу соседните земји. Дали не мислите дека после договорот во 2017 меѓу двете земји всушност релациите меѓу Скопје и Софија всушност наместо да бидат доближени, напротив се оддалечија? Не мисля, защото договор от 2017 година постави ясни параметри. Той е добър като договор, но той трябва да бъде изпълнен със съдържание. Много пъти сме говорили с вас. Търсенето на общото не е лесна работа. Когато толкова време сме имали близки отношения, едно дърво, когато е раждало, създавало плодове, не може да бъде зачеркнато и да се каже, че няма нищо общо или то не е създавало плодове. Напротив, но историята трябва да бъде добър учител, да се вземат поводи от добрите и от лошите неща от историята и да се върви към бъдещето. Договорът сам по себе създава една рамка, но как тази рамка ще бъде изпълнена? Дали ще имаме ние политиците, вие медиите, гражданското общество, необходимата култура, търпение, знание и желание да направим реалността по-добра от днешно време е наш личен избор. И големият избор е тук на политиците. Вместо да търсим огъня, да създаваме противопоставяне от едната страна, за да може да има противопоставяне от друга страна, с цел да се спечелят 1, 2, 5 гласа, един избор, втори избор. Не може да бъде целта на обединението, не може да бъде голямата идея, която да свързва двата народа, да свързва двете държави. И вижте, между хората наистина няма проблем. Аз виждам, че те желаят да работят, те го правят. Когото съм свързал аз с моите възможности, оттам е излязъл бизнес, оттам е излязъл добър проект, оттам е излязъл добросъседство, излязло е приятелство, любов. Големият проблем е между националистическите политически партии, които не го искат това. Те създават зидове, създават допълнителни граници, дебели, които да не могат да бъдат разрушени. Национализмът е такъв, той противопоставя. Не е патриотизъм, това го казваме на българските и на македонските политици. Не е патриотизъм да противопоставяш, да нагнетяваш. Патриотизъм е всичко това, което е различно, да го вкараш в обща идея, в общ концепт, в общо бъдеще, в проекти, които да развиват отношенията. Веселин Стојнев, бугарски колумнист за Deutsche Welle, ќе напише: колку повеќе ги убедуваме македонците дека сме биле едно, дека минатото е всушност наше, толку повеќе ја загрозуваме нивната желба да бидат други, поразлични од нас бугарите. Формирањето на македонската национална самосвест одамна е факт, признаен дури и од најтврдокорните антимакедонски патриоти во Бугарија, кои сонуваат барем да ја реконализираат
македонската историја. Како може минатото повторно да стане заедничко? Никой не отрича правото на съществуване на македонска нация, нормален политик, нормален гражданин. Никой не отрича правото на самоопределение, на който и да е. Но трябва да се уважаваме такива, каквито сме. Трябва да уважаваме човешките права и свободи. Трябва да търсим гаранция за върховенство на правото. Винаги, когато се случва нещо на Балканите, то създава впечатление, че историята обратно се връща върху нас. Тя някак си ни поглъща. Смисъл на това да бъдем част от Европейския съюз, да уважаваме различията си, да ги оценяваме. Както англичаните казват, we agree to disagree. Ние се съгласяваме, че имаме различия, но искаме да продължим с тези различия да живеем. Това може да стане само чрез зачитане на различията, зачитане на идентитета на който и да е било, на неговото право на съществуване, на самоопределение, но това минава и през зачитане на универсалните права, на човешкото право, на достоинството, на това да има правда. Когато някой е бит, трябва да има престъпление за този човек, да бъдат открити извършителите ми, трябва да има законност, трябва да има правила. Когато има правила и норми и те се спазват от всички, много по-лесно се живее. И така се гледа повече към бъдещето, отколкото към миналото. Што значи пораката на бугарскиот председател Радев дека Софија ќе ги искористи сите механизми и ќе го информира Брисел за антибугарската кампања која се води кон источниот сосед? Дали ова уште едно навестување за можно бугарско вето и повторно поставување на нови услови на македонскиот пат кон Европската унија? Нека да бъда максимално откровен. Това, което се случи с Християн, имаше огромен отзвук в България. Политически и граждански отзвук. И имаше, смея да кажа, добра реакция от страна на двете държави. Идването на министъра на дворешните, на външните работи, Бояр Османев, показа знак за добра воля. Знак, че добросъседството трябва да бъде приоритет в отношенията между двете държави. Но заедно с това, всеки ще наблюдава и европейските институции, и българската държава, вероятно, как Северна Македония изпълнява своите ангажименти, поети в договорите. А в центъра на така реченото френско предложение са човешките права и свободи. Не може да бъде игнорирано това. Ако за историята е нужен процес, нужно е повече знание, търпение, нужно е професионално око. За това има историческа комисия. Моето мнение винаги е било историческата комисия да бъде оставена спокойно, без да бъде политизирана, идеологизирана, да намери своите заключения. То за човешките права и свободи всеки ден трябва да се борим. Дори в едно общество като македонското, което е шампион по утвърждаване на демократични стандарти, което се гордее с достиженията си, на своите етнически заедници, на своите общности. Време е този кръг да бъде разширен и с българската етническа заедница, и с черногорската, и с хърватската, за да може смисъла на това мултикултурно и мултиетническо общество да бъде запълнено. И докато не се обединят ВМРО с СДСМ, с подкрепата на другите партии, да бъдат направени така необходимите промени, които са част от френското предложение за вписването на тези три етнически заедници, такъв тип напрежения ще продължат да съществуват. Поръката ми е, заключението ми е и към двете страни. Не е време за създаване на допълнително напрежение. Това лесно може да го направим. Има много примери. Правили сме. И винаги сме стигали до най-ниската възможна точка. Трябва да намерим начин такъв тип тежки проблеми, човешки трагедии, да намерят правда и заедно с това да ни даде още един мотив да продължим към пътя си, а именно Европейския съюз на двете държави. Како ги коментирате разногласијата во македонската јавност околу спроведувањето, односно усвојувањето на уставните промени и неопходноста од внесување на бугарите во преамбулата? Дали ова и натаму останува главен услов за и официјално започнување, односно отворање на поглавијата со Европската унија? И што доколку до крајот на оваа година уставните измени не бидат реализирани? Реално това е единственото условие. Няма друго условие, което е поставила България. И няма да има други условия. Тези, които коментират, че България ще има и второ, и трето, и пето условие, не работят за европейския просперитет на Северна Македония. Условието
е това, за да се започнат реални преговори. Получи Македония първата междуправителствена конференция, политическото отваряне, оттам нататък, като приключи процеса на скрининг, ще започне и реалното преговаряне, което означава повече икономически печалби за Северна Македония, по-високи демократични стандарти, активно ангажирани в европейските процеси. Това е европейския път. Тези, които говорят обратното, че има условия, че няма да се съобразят с френското предложение, което своеволно европейско предложение, не работят за европейската идея на Северна Македония. Што очекувате на 4 февруари, на денот на Гоце Делчев? Аз искам да бъде като миналата година. В знак на приятелство, на добросъседство. Гоце Делчев е фигура, която трябва да обединява. През неговата памет трябва да се изграждат мостове на приятелство, добросъседство. През неговия личен пример и голямата фигура на Гоце Делчев трябва да минава европейското бъдеще на България и Северна Македония. Миналата година бях там, тази година няма да мога да бъда и се поклоних в името на европейската иднина на двете държави. Ви благодарам за разговорът.